Добър вечер, скъпи гости и приятели! В началото на днешната лекция доктор Дженингс ще отговори на някои въпроси, които са зададени след вчерашната лекция, както правим и до сега. Също така бих искал да ви кажа, че доктор Дженингс ще продължи напред със своя семинар. Сега ще говорим за промяната на човешкия мозък с напредване на възрастта, за зависимостите и за влиянието им върху личността и дали има траен изход от тази зависимост. И така, мисля, че е време да поканя на сцената нашият говорител, доктор Тимъти Дженингс и неговия преводач Любомир Велев. Ще започнем първо с отговори на няколко въпроса. Good evening. Добър вечер. And we're going to start this evening by doing some questions that came in after last night's talk. И днес ще започнем с някои въпроси, които избрахме от вчерашната беседа. И така, първия е, ще ги чета първо на английски, някои от тях са първо на български. Какво е мнението ви за влиянието на жълтия кантарион за депресия? So what is your opinion about St. John's wort for depression? So St. John's wort is an herb that has been shown to have benefit for mild depression, but it has no benefit for severe depression. Има изследвания, които показват, че жълтия кантарион помага за състояние на лека депресия, но не и за такива на тежка депресия. Така, следващия въпрос е: разходките през природата имат ли голямо значение за психиатричните методи? So, are the walks in nature beneficial as a psychiatric method? So, walks in nature have been demonstrated to help people relax and experience less anxiety. Определено разходките в природата е доказано, че помагат на хората да се отпуснат и да изпитват по-малко тревожност. Lower heart rates and blood pressure. Също така понижават сърдечния ритъм и кръвното налягане. And when we come in contact with the actual earth with our skin, и когато имаме физически контакт с самата земя, с почвата, like wading in the ocean or walking in the grass with our bare feet, когато, например, ходим по брега или по тревата с боси крака, the earth gives us electrons, земята ни придава електрони, which improves the body's antioxidant defenses. Които подобряват антиоксидантите и възможността за защита на организма, which helps reduce inflammation. Което спомага да се намали възпалението. So it's very healthy to get out into nature regularly and to touch the earth. Така че е много здравословно редовно да се ходи сред природата и да има физически контакт с земята. But as a treatment for specific mental illnesses, there's been no demonstration that doing that treats a specific illness. Но относно лечението на специфична психична болест не е доказано, че разходките имат такъв ефект. И така, при всеки случай ли на депресия може да се откажат лекарствата? Is it possible in any case of depression to quit medicine? So the data shows that if you've had a single episode of depression, one only, изследванията показват, че ако сте имали един единствен случай на депресия, само един, and is treated with a medication until complete remission, и тя е излекувана до пълно възстановяване с лекарства, and they stay on medication for 1 year of remission, и за една година след това са спрени лекарствата, and then this medication is stopped, the likelihood of a relapse into depression is about 10%. So, and after 1 year? If they after a year of no symptoms, if you stop the medicine with one episode, the likelihood of relapse into depression is about 10%. 10% likelihood. Извинявайте, лекарствата, приемането на лекарствата продължава една година и ако след тази една година е излекувана напълно депресията и спрете да взимате лекарства, вероятността отново да се върне депресията е едва 10%. If you have 2 episodes of depression, treat to remission for an entire year. Ако сте имали 2 случая на депресия, които са излекувани за година, and then stop the treatment, the likelihood of relapse is 70%. И след това спрете лекарствата, вероятността да се върне депресията е вече 70%. And if you've had 3 or more episodes, treat to remission, stay on medicine for an entire year and stop, the likelihood of relapse is 90%.
И ако сте имали вече 3 случая, пак са лекувани с лекарства за 1 година, вече вероятността да се върне депресията е 90%. Следващия въпрос е: има ли научни доказателства, че вярата променя гените? So the question is, are there any scientific evidences that faith changes the genes? So our belief systems do not change the DNA sequences. Нашите убеждения и вярата ни не променя ДНК последователността в молекулата. But they do change how the genes are expressed, which are turned on and which are turned off. Но се променя начина, по който тези гени се изразяват, дали те са активни или са неактивни. So the answer is changes expression, doesn't change the code. Така че отговорът е: променя изразяването на гените, не променя самите гени. Следващия въпрос. Какво се случва, ако има конфликт между родители и дете? Защото преди говорихте за конфликт между родители. So the question is, what if there is a conflict between parents and the kid because you just talk about the conflict between parents? So last night I talked about if a child is raised in a home with a lot of conflict, that is unhealthy for the child. С нощи говорих за случай, когато детето е отгледано в дом, където има много нездравословна среда от към скандали. And that's true whether the conflict is between the parents or the conflict is between the parent and the child. It's unhealthy if there's constant conflict. И тази нездравословна среда се проявява както когато конфликта е между самите родители, така и когато конфликта е между родител и дете или родителите и детето. Окей, съгласен ли сте, че колкото сме по-близо до Бог, толкова сме по-далече от депресии? So, do you agree that the closer we are to God, the more distant we are from depressions? So, would you agree that the closer we are to God, the less we age? Бихте ли се съгласили, че колкото по-близко сме до Бог, толкова по-малко устаряваме? Or the less diabetes or heart disease we have? Или имаме по-малко диабет, или по-малко сърдечни болести? See, what the Bible promises people here and now is a new heart and character. Това, което Библията обещава на хората за настоящия момент, е ново сърце и характер. Where we move from living in selfishness to living in peace and love. В което ние се преобразяваме от живот на гордост и на себелюбие в живот на мир и на любов. But the Bible doesn't promise us new biology or physiology until the second coming when this mortal puts on immortality. Но Библията не обещава сега нова физиология или биология, докато не се върне Христос за втори път и тогава тленното не стане нетленно. And so since depression is a physical illness, then somebody could be very close to God and still suffer with depression. И след като депресията е физиологично състояние, човек може да е много близо до Бог, но все пак да страда от депресия. Is that all? Yeah, and yes, they start again. Just a second to take the water and Okay. Okay. Our talk tonight is entitled The Aging Brain. Лекцията ни тази вечер е озаглавена Стареещият мозък. And the material is based on my most recent book, The Aging Brain. И тя се основава на моята най-скорошна книга с същото име. And I have a 4-hour seminar that I do just on this topic. И имам всъщност 4-часов семинар, покриващ само тази тема. So you're going to get a little small sliver or piece of that information tonight. Така че вие ще получите само едно малко късче от тази информация тази вечер. So I will not be able to answer all the potential issues related in this small talk. Така че аз няма да имам възможността да дам отговори на всички възможни въпроси в тази кратка лекция. But I'm going to try to give you some useful information to help slow the aging process and reduce your risk of dementia. Но бих искал да ви дам малко полезна информация за това как може да забавите процеса на стареене и да намалите риска от деменция. So when we talk about aging, what do we mean by aging? Когато говорим за стареене, какво точно имаме предвид? Simply living a long time? Дали е просто да живеем продължителен период от време? This is not what we mean. Това всъщност не е това, което имаме предвид. When we use the term aging, we're talking about a slow decline in vitality and ability.
Когато говорим за стареене, всъщност става въпрос за постепенен спад на жизнеността и на възможностите да се изпълнява нещо. So our goal is not simply to live longer, our goal is to live better. Така че нашата цел не е просто да живеем по-дълго, а и да живеем по-добре. To maintain our health, our wellness, our vitality, our abilities. За да запазим нашето здраве, нашите възможности, нашата жизненост. So what are factors that contribute to accelerated aging? И така, кои са факторите, които допринасят за ускоряване на процеса на стареене? And you understand that even though we all move through time at the same pace, we don't all age at the same rate. И искам да разберете, че въпреки, че всички от вас се движим в времето еднакво, не всички от нас стареем по един и същ начин. Some people lose their ability and vitality much faster than others. Някои хора губят своите възможности и жизненост много по-бързо от други. And I'm going to give you some insight into how the choices we make in life either slow or accelerate aging. И аз ще ви дам информация как изборите, които правим в живота си, могат както да забавят, така и да ускорят стареенето. Because the good news is we can not only live longer, we can live better. И истината е, че ние не можем да живеем по-дълго, но можем да живеем по-добре. So first factor is something called oxidative stress. И така първият фактор е нещо, което се нарича оксидативен стрес. And what is oxidative stress? И какво е оксидативният стрес? It's the damage to the tissues of our body from molecules that contain oxygen. Това е вредата, които понасят молекулите в нашия организъм, които понасят тъканите от молекули, които имат кислород в себе си. This is why we hear a lot about antioxidants. Затова чуваме все повече за антиоксиданти. So a piece of metal that rusts because oxygen is oxidizing the metal. И така едно парче метал всъщност ръждясва, защото част от него се окислява и метала всъщност се окислява. When you cut a piece of fruit and set it on the counter and it turns brown, that's oxidation. Когато отрежете парче плод и го оставите да седи известно време, то всъщност си променя цвета, става кафяво и това е процес също на оксидация. So anything that increases oxidative damage to our tissues will accelerate aging. Така че всичко, което ускорява оксидативното разрушаване в нашия организъм, всъщност ускорява и стареенето. One factor is obesity. Един от факторите е затлъстяването. The adipose tissue creates reactive oxygen molecules. Масната тъкан произвежда реактивни кислородни молекули And interferes with the body's antioxidant enzymes. И взаимодейства с антиоксидантните ензими на тялото. An obese person at age 70, човек, който е затлъстял на възраст от 70 години, their brain has 8% less brain volume and appears 16 years older than a normal weight person at age 70. Неговия мозък има с 8% по-малък обем и изглежда с 16 години по-възрастен, отколкото човек на 70, който не е затлъстял. And somebody who's overweight at age 70, their brain has 4% less brain volume and appears 8 years older than the normal weight person at age 70. А при някой, който е с наднормено тегло, мозъка има с 4% по-малко обем, а човека изглежда с 8 години по-възрастен. So obesity is a factor. Така че затлъстяването определено е един от факторите. Tobacco, illegal drugs, heavy alcohol use, Тютюн, наркотици, тежка употреба на алкохол, suppress the body's antioxidant enzyme systems, потискат системата от антиоксидантни ензими на тялото and cause the production of reactive oxygen molecules. и водят до производството на реактивни кислородни молекули. So the picture on the left is normal lung tissue. Картината на ваше ляво е нормална белодробна тъкан. On the right are the lung tissue exposed to cigarette smoke. А тази отдясно показва същата тъкан, но изложена на цигарен дим. Which impairs normal growth and causes this chaotic structure. Която уврежда нормалния растеж на белите дробове и води до нарушаване на структурата им. This is a picture of the same woman after 4 years of using methamphetamine. А това е картина на жена, една и съща жена, като 4-те години, които са изминали, е период, през който тя употребявала метамфетамини. Does she look like she's only aged 4 years? Дали изглежда сякаш разликата е само 4 години?
highly oxidizing and accelerates aging, methamphetamine. Метамфетамините невероятно много окисляват и допринасят за старенето. Chronic stress, worry, and fear. Хроничния стрес, притеснението и страха. And this ties back into our talk from last night. И това се връзва много добре с нашата лекция от снощи. When we talked about activating the fear circuitry and turning on the immune system and increasing inflammation. Когато говорихме за това как се активира страховата верига и през нея как се повишава възпалението. That increases oxidative stress on the body. Това също повишава оксидативния стрес в тялото. And that's why people who have gone through severe traumas, abuse, violence, age faster. И това е така, защото при хора, например, които са преживяли тежка травма, тормоз или насилие, се случва същото и те стареят по-бързо. Telomeres. Теломери. When maybe you remember from your high school biology, много от вас може би си спомнят, че в гимназията и там в часовете по биология, something called mitosis. Има нещо, което се нарича митоза. When cells divide. И това беше клетъчното делене. And cells in our body are constantly copying themselves and reproducing. И клетките в нашето тяло постоянно се делят и се възпроизвеждат. If you get a cut and it heals itself, those cells are reproducing to heal the wound. Ако се порежете и раната зарасне, това всъщност са клетки, които се делят, за да зарасне раната. So when one cell divides, it copies the chromosome, so both cells have a copy of the information. И когато една клетка се дели, всъщност хромозомите се копират, за да може и двете клетки да имат един и същ набор от информация. This is a picture or depiction of we lost our projector again. This is like predictable. You can say this is predictable. Това се случва. Можем да го предвидим. But this was supposed to be a picture. They can see it there still, yeah? Okay. So this is a depiction of a chromosome. Така че това, което виждате, всъщност е картина на хромозом. And the little gold ends are the telomeres, the little gold caps. Малките златни капачки, които виждате, отсветени в жълто, са теломери. Conceptualize these as the little plastic caps on your shoestrings. Представете си го като тези пластмасови накрайничета, които имаме на края на връзките си за обувки. It helps organize things, keep it in order so it can copy itself and divide. И това помага нещата да се държат здраво организирани в една структура, за да може по-лесно да се копират. But every time a cell divides, a little piece of the telomere is lost. Но всеки път, когато една клетка се дели, малка частица от теломера се губи. And when the telomere gets to a certain shortness, that cell can no longer divide. И когато теломера се скъси до определено ниво, клетката повече не може да се дели. And we can now look at the length of a person's telomeres and predict how much lifespan they have left. Така че вече може да видим, да установим каква е дължината на теломерите на един човек и така да установим всъщност колко живот му остава. At birth, an infant has 8,000 base pairs in their telomeres. Дължината на теломерите в новородените се оценява на 8000 двойки. By age 35, the person has 3,500 base pairs. 3,500 base pairs. На възраст 35 човек има 3500 двойки теломери. And at age 65, 1,500 base pairs. А на възраст 65 вече са 1500. Things that accelerate the loss of our telomeres А неща, които ускоряват загубата на теломери, are trauma, abuse, са травма, насилие, and chronic fear and worry. Хроничен страх и притеснение. Things that can lengthen our telomeres, а неща, които могат всъщност да удължат нашите теломери, regular physical exercise, редовна физическа активност, plant-based diet, particularly high in beta-carotene. Диета, която е растително базирана, която е богата на бета-керотин. We're going to talk now about advanced glycation end products. И сега ще говорим за крайните продукти на гликацията. This is formed from the process called glycation. И това е част от един процес, който се нарича гликация или гликиране. And this is when a glucose molecule binds to some other molecule in your body it's not supposed to bind to.
И това е случая, когато една молекула на глюкозата се свържи с друга молекула в тялото, към която не би трябвало да се свързва. And this new molecule now becomes very damaging to our body. И тази новосъздадена молекула става много унищожителна, нараняваща за тялото ни. So, how many have heard of hemoglobin? Колко от вас са чували за хемоглобин? Okay. This is a molecule inside our blood that carries oxygen. Това е молекула в нашата кръв, която пренася кислорода. And that's a graphic of hemoglobin. А това най-вляво е графика на хемоглобин. And this is a representation of glucose. А това под него представлява глюкоза. When they bind together, they form a new molecule known as hemoglobin A1c. А когато двете се свържат, образуват нова молекула, която е известна като хемоглобин А1c. Anybody heard of hemoglobin A1c? Някой сега чувал ли е за хемоглобин А1c? See, this is a molecule that they track or follow in people who have diabetes. Това е молекула, която откриват в хората, които имат диабет. And it's a measure of how well their diabetes is being controlled. И това всъщност е критерий, по който установяват колко добре се контролира диабета. If the diabetes is poorly controlled, their hemoglobin A1c goes up. И ако контрола на хемоглобина не е успешен, тази молекула хемоглобин А1c се намира в големи количества. See, this molecule hemoglobin cannot carry oxygen and glucose cannot be used for energy. При тази молекула не може да се носи глюкоза и съответно не може да се използва от тялото за производство на енергия. But it does damage the body's tissues. Но всъщност уврежда тъканите на тялото. This is why diabetics have higher rates of heart disease. Това е по тази причина диабетиците имат по-висок процент на сърдечни болести. Retinopathies. Damage to their retinas. Проблеми с ретината. Peripheral neuropathies. Damage to their nerves. Проблеми с периферните нерви. Kidney problems. Проблеми с бъбреците. Because these molecules that that bind to the glucose become very damaging in the body. Защото тези молекули, които са свързани с глюкозата, са много увреждащи за тялото. So they can damage the glucose can bind to collagen in our skin. Също така глюкозата може да се свърже и с колагена в кожата ни. And the collagen can't provide the same elasticity to our skin. И така колагена не може да осигури същата еластичност за кожата. So the skin becomes very thin and wrinkly. Така че кожата става наистина много тънка и сбръчкана. This is a picture of glycated collagen. И ето това е картина на гликиран колаген. It can also bind with LDL cholesterol, which is the bad cholesterol. Може също така да се свърже с LDL или още известен като лошия холестерол. And deposit in the walls of the arteries. И да се отложи по артериалните стени. And when it's glycated cholesterol, your good cholesterol has a difficult time removing it. И когато става въпрос за гликиран холестерол, добрият холестерол за него е много по-трудно да го премахне. This is a picture showing a cholesterol building up in the artery wall. Това е картина, която показва наслагване на холестерол по стената на артерията. And this is an actual artery in which there is cholesterol. А това е артерия, истинска артерия, в която има натрупване на холестерол. The lumen should be this large. Всъщност сечението трябва да е толкова голямо, колкото All of показва. this is glycated cholesterol. И всичко това бялото всъщност е гликиран холестерол In the artery wall, по стената на артерията, reducing blood flow. което намалява кръвопотока. Primary sources of these glycated end products Основните източници на тези крайни продукти при гликирането brown foods, fried foods, charred foods. Са пържените храни и храните, които са прегорени, загорелите храни. The very high heat cooking methods form these molecules. Всъщност тези молекули се образуват при всички методи, които използват много висока температура за готвене. When you eat foods like this, whatever the amount in the food that you're eating is, you'll absorb 30% of that into your body. И когато ядете храна сготвена по този начин, вашето тяло ще усвои само 30% от тази храна. And the second source is your body's own metabolism. И всъщност втория източник е метаболизма на вашето тяло.
So if you have high blood sugars, like a diabetic, then your body will make more. Така че, например, ако имате висока кръвна захар, както при диабет, във вашето тяло би имало повече такива продукти. So this would be a source of advanced glycation. Oh. Well, you got the side screens. We should wait it, I think, just for a second to warm up. Okay. Is it? I think they can see on the side screens for these next few pictures. Yes. So let's go on. Okay, this is a source of advanced glycation in products. Ето това е пример за храни, в които има крайни продукти на гликиране. Advanced glycation in products. Същите продукти в тази храна. Advanced glycation in products. Отново и тук. And I love Fritz. Аз всъщност обичам пържени картофи. Същото. So now let's talk about pathological aging, dementia. И нека сега преминем към патологичното стареене или деменцията. And one of the myths I've discovered as I've talked to audiences Един от митовете, които съм открил, които се представя на публиката, is that many people think that dementia is normal aging. If you just live long enough, you'll get demented. е, че деменцията всъщност е нормално състояние. Тоест, че ако живеете достатъчно дълго, така или иначе ще имате деменция. But that is a myth. Dementia is a pathological condition. It's abnormal. Но това е мит, не е вярно. Деменцията всъщност е патологично състояние, което е извън нормата. Now, what is dementia? И така, какво всъщност е деменцията? Dementia is the functional loss of abilities. Деменцията е функционалната загуба на възможности. The loss of memory Загубата на памет, plus one of four other domains. Заедно с още една от други различни загуби. So, memory loss with language disturbance. Така че може да е загуба на паметта с езиково смущение. Memory loss with loss of normal motor skills like buttoning your shirt or tying your shoes. Може да е загуба на памет с загуба на обикновени моторни умения, като това да си вързвате обувката или да си закопчавате копчетата. Memory loss with a loss of ability to recognize familiar objects like chairs. А може да е загуба на паметта с загуба на способността да разпознавате вече познати обекти, като стол, например. Or memory loss with executive function loss, the loss of ability to organize or plan. Или това може да е загуба на паметта с загуба на изпълнителната функция, която е всъщност способността ви да организирате или да структурирате мислите си. If you have memory loss plus one or more of these other domain losses, that's the functional syndrome known as dementia. И ако имате загуба на паметта, заедно с една или повече от другите изброени 4 загуби, то тогава вие страдате от деменция. Anything that damages the brain can cause dementia. И всичко, което всъщност уврежда мозъка, може да причини деменция. So vascular disease with lots of little strokes causes vascular dementia. Така че съдови заболявания, заедно с множество малки сърдечни удари, могат да причинят деменция. Parkinson's disease causes Parkinson's dementia. Болестта на Паркинсън води до деменция на Паркинсън. Alzheimer's disease causes Alzheimer's dementia. Болестта на Алцхаймер води до деменция на Алцхаймер. So anything that damages the brain can cause dementia. The underlying disease causes its type of dementia. Така че всичко, което уврежда мозъка, може да причини деменция. Конкретната болест показва вида деменция, който причинява. The most common type of dementia is Alzheimer's type of dementia. И най-често срещания вид деменция е деменция на Алцхаймер. 1,000 people over 65, 67 of them will have Alzheimer's dementia. От всеки 1000 човека над 65 години, 67 people 67 out of 1,000. 67 от всеки 1000 ще имат деменция. 9 out of 1,000 will have Parkinson's disease. 9 от 1000 ще имат Паркинсън. So it's 6 times more common than Parkinson's disease. Така че 6 пъти по-често срещано, отколкото Паркинсън. So let's talk about, this is an Alzheimer's brain on the left. И това в ляво е мозък на човек болен от Алцхаймер. And a non-Alzheimer's brain on the right. А на такъв, който не е болен, виждате отдясно. Ignore the color, color is irrelevant.
Не обръщате внимание на цвета, в случая цвета няма никакво значение. What you want to look at are the valleys and mountains, the sulci and the gyri. Това, което искам да видите, са всъщност тези долини, тези нагъвания, които се образуват по мозъка. If you notice on the Alzheimer's brain how wide these valleys are, И ако забележите цепнатините и като долини, които се образуват, колко са широки на мозъка с and Алцхаймер, how thin the mountains are. и колко тънки са всъщност като планинките, които се образуват плътните части. But on the healthy brain, how thick the mountains are and how thin or narrow the valleys are. И на здравия мозък обратното, колко плътни и колко широки са като планините, които се образуват, и колко тънки са долините. It's where in the mountains or the gyri are where the neurons are. А всъщност плътните части са местата, където са невроните. So the Alzheimer's brain has had millions of neurons lost, and that's why the mountains are shrinking and the valleys are getting larger. Така че при мозъка болен от Алцхаймер всъщност са загубени милиони и милиони неврони, която е причината да бъдат цепнатините толкова големи. This is a cross-section of an Alzheimer's brain on the left and a non-Alzheimer's brain on the right. Това е напречен разрез на мозък, който има Алцхаймер отляво, и на здрав отдясно. These little areas are the ventricles. И вентрикулите са всъщност тези области, които той посочи в средата, Where the cerebral spinal fluid circulates through the brain. Където течността от гръбначния мозък отива в мозъка. See how large they are in an Alzheimer's brain and how small they are in the non-Alzheimer's brain. Може да видите колко големи са при мозъка, който има Алцхаймер, и колко малки са при здравия мозък. The only way these canals get larger is for the brain to shrivel up. The only way, For these canals to get larger is for the brain to shrink or shrivel up. И единственият начин за това тези канали да бъдат оголемени е мозъка всъщност да се смали, да се свие. So something's happening in an Alzheimer's brain that is killing off the brain cells. Така че нещо се случва при мозък болен от Алцхаймер, което убива нервни клетки. I'm going to help you understand tonight what's going on that's killing off the brain cells. И аз ще ви помогна тази вечер да разберем заедно какво убива тези нервни And the клетки choices we can make to help stop that process from happening. и какви избори може да правим, за да спрем този процес. So this is a picture of a healthy neuron and an Alzheimer's neuron. А това е картина, на която отгоре виждаме здрав неврон, а отдолу виждаме такъв с болестно състояние на Алцхаймер. This is an axon. Това дългото като хоботче е аксон. Conceptualize it as a communication cable, like a telephone wire. Представете си го като телефонен кабел за връзка. The neuron sends signals down those. По тези кабелчета неврона предава сигнали. And over here, we're going to take a little tiny section of the axons and blow them up into these two windows, the healthy and the diseased. И ще вземем една много малка частица от тези кабелчета, и като я увеличим много пъти, ще получим двете картини отдясно, които виждате. And inside the axon, we have these things known as microtubules, tiny little tubules, microtubules. И вътре в самия аксон виждаме тези микромаркучета, които са много малки маркучета. The microtubules give structure to the axon. И тези тръбички всъщност придават структурата на аксона. They're little highways in which the neuron can send chemicals down to the end of the axon. И това са магистралните пътища, по които неврона може да предава сигнали към края си. And the microtubules are made out of, if we blow up this little section right here, blow up this little section right here. И ако на малките маркучета още повече ги увеличим, ще видим ето тази малка картина. These little balls represent a protein known as tubulin. И тези топчета всъщност са протеин, известен като тубулин. Now, how many know what scaffolding is? Колко от вас знаят какво е скеле, за сграда, скеле? Yes. And do you know at the corner of scaffolding, the pieces of metal are held together by little pins? И знаете ли, че пръчките, тръбите на скелето всъщност в ъглите си се държат от едни скоби? And what happens if you were to pull the pins on those scaffolding? И какво става, ако всъщност от едно скеле махнете тези скоби? The scaffolding will collapse. Скелето ще се сгромоляса. So here we have the microtubules, and they're held together by these little proteins called tau proteins. И ето имаме тези маркучета, които всъщност са съчленени, се държат заедно от тези протеини, които се наричат тау протеини. The tau proteins are like the pins in our scaffolding. И тау протеините всъщност представляват скобите на нашето скеле. If something causes the tau proteins to disconnect,
then the microtubules disintegrate. Ако нещо причини премахването на тау протеините, всъщност цялото маркуче се разпада. And I'm going to show you in a moment that when a chemical group called a phosphate group attaches to the tau protein, it disconnects and the microtubules collapse. И след малко ще видим, че ако една специфична химична група, фосфатна група, се закачи към този протеин, той всъщност го разделя. We're going to come back to that. След малко ще стигнем до там. So there's a gene in the human body called the ApoE gene. Има специален it's a gene, right? Gene. Okay. Има специален ген в човешкото тяло, който се нарича ApoE ген. And it codes for a transporter called the ApoE transporter. И всъщност той отговаря за ApoE транспорта, за пренасенето. And it transports cholesterol and fatty vitamins in and out of the cells. The И ApoE за transporter. пренасенето на холестерола и на витамините в клетките. In the human genome there are 3 versions of this gene. И в човешкия геном има всъщност 3 варианта на този ген. E2, E3, E4. ApoE 2, 3 и 4. 7% of the population has the E2 version, and if you have that version, it increases your risk of hardening of the arteries. 7% от човешкото население има ApoE 2 гена и това увеличава риска от артеросклероза. 79% of the population has the E3 version, and this is the healthy version. It does not give you disease risks. 79% от населението имат версията ApoE 3, което има неутрален ефект. 14% of the population has the E4 version, which has been associated with Alzheimer's disease. 14% от населението имат версията ApoE 4, което увеличава риска от Алцхаймер. It's been noted if you have 2 copies of this gene, it increases your risk of Alzheimer's disease up to 30 times. И ако имате, if you have 2 copies of that If gene, you have 2 copies, you get 1 copy from mom, 1 copy from dad, so you have 2 copies of every gene. you Increase your risk of Alzheimer's disease up to 30 times. И ако имате 2 копия от този ген, всъщност повишавате вашия риск от Алцхаймер с 30%. Up 65% of people with Alzheimer's disease have this gene. И 65% всъщност от хората с Алцхаймер имат този ген. But 1/3 of people with Alzheimer's do not have this gene. Но 1/3 от хората болни от Алцхаймер всъщност нямат този ген. So this gene is not necessary, nor is it directly causing Alzheimer's disease. Така че този ген не е задължителен, нито при него задължително се причинява Алцхаймер. What this gene is doing Това, което всъщност прави той, is making people more sensitive to the factors that do cause Alzheimer's disease. е, че прави хората по-чувствителни към факторите, които всъщност причиняват Алцхаймер. So they're more sensitive to oxidative stress. Така че те са по-чувствителни към оксидативния стрес. And if they're exposed to those same factors, they're going to develop Alzheimer's disease more quickly than the person without these genes. И ако са изложени на същите фактори, те ще развият много по-бързо болестта на Алцхаймер от хора, които нямат този ген. But the same factors will cause Alzheimer's disease in people without this gene. Но същите фактори биха причинили Алцхаймер и в хора, които нямат този ген. A study at the University of Washington found that people with 2 copies of this high-risk gene И изследване проведено в Вашингтон е установило, че хора, които имат 2 копия от този ген, did not develop Alzheimer's disease and had less of the protein associated with Alzheimer's disease in their brain if they had a history of exercise. не са развили, can you repeat it? They didn't develop They did Alzheimer's. not develop Alzheimer's and did not have this toxic protein in their brain called amyloid. It's right there. Те всъщност не са имали този вреден протеин, наречен амилоид, и не са развили Алцхаймер, защото са имали дълго са извършили физически упражнения. If they had it, so one modifiable lifestyle factor, exercise, neutralized the risk of this gene. Така че единият фактор, който неутрализира риска от това да имате такъв ген, са всъщност физическите упражнения. So genetics account for about 1/3 of the risk. Така че генетиката е отговорна само за 1/3 от риска. What is the key? И какъв е ключът тогава? Inflammation. Възпалението, That we talked about last night, за което говорихме снощи, which causes insulin resistance in the brain. Което води до инсулинова резистентност в And мозъка. all the lifestyle factors we've been talking about for 2 nights
И ако всички фактори от нашия живот, за които говорихме предишните две will вечери, either increase or decrease inflammation in our body. могат да повишат или да понижат възпалението в телата ни. So the brain is highly metabolic. Така че мозъка е силно метаболитен. Той използва и произвежда много енергия. It's in a constant state of flux. It's Constant state of change. It's a constant state of change. Той постоянно се променя. So if you're trying to learn something new, Така че ако се опитвате да научите нещо ново, taking music lessons, golf lessons, и ходите на уроци по музика или пък по голф, as you do those activities, your brain will start sprouting new connections to help develop that ability. правейки това, мозъка ви ще започне да развива нови връзки, за да ви помогне да усвоите това умение. But if you stop using an ability you've developed, Но ако спрете да използвате това умение, което сте развили, the brain will slowly prune back that network, мозъка малко по малко ще се свие и ще премахне тези връзки and you will lose proficiency in that ability. и ще загубите своя професионализъм и умението си всъщност за това. So the brain has built-in mechanisms to get rid of neurons when it needs to. Така че мозъка си има всъщност свой собствен механизъм да премахва неврони, когато няма нужда от тях. When a neuron dies, it leaves behind trace chemicals like iron, copper, and zinc. И когато един неврон умре, той всъщност остава след себе си химикали като желязо, мед, цинк. And these are toxic to neurons around it. И тези всъщност са токсични за невроните около тях. So the brain has a mechanism to scavenge up these trace chemicals to get rid of them. Така че мозъка си има механизъм, който изчиства тези микрохимикали. And that protein that scavenges these up is called amyloid. И протеина, който е отговорен за това почистване, се казва амилоид. So when a neuron dies, trace chemicals are released, amyloid comes in, binds it up to get rid of it. И така неврон умира, остава след себе си тези отпадни химикали, амилоида идва, свързва се с тях и ги премахва. ApoE that we just talked about is the transporter that transports amyloid out of the brain. ApoE, за който говорихме преди малко, е всъщност носителя, който премахва амилоида от мозъка. People with the ApoE4 gene variant are less efficient at clearing amyloid out of their brain. И хората, които имат варианта ApoE4 на този ген, всъщност имат всъщност той е по-малко ефективен и не може толкова лесно да транспортира амилоида вън от мозъка. Let's talk briefly about insulin in the brain. И нека за малко да говорим за инсулина в мозъка. You know, in your body, insulin regulates your body's use of glucose, right? Нали знаете, че инсулина всъщност е отговорен да контролира нивото на глюкоза в тялото ви? You guys knew that? Знаете ли го? Yeah. Did you know that your brain makes its own insulin? Знаете ли, че мозъка си произвежда свой собствен инсулин? And in your brain, insulin regulates amyloid clearance. И всъщност в мозъка инсулина регулира почистването на амилоида. It also regulates that protein called tau, the little pins, whether it gets phosphorylated or not. Също така регулира фосфорилирането на тау протеина. It regulates blood flow. Регулира и кръвния поток. It inhibits cell death. И също така инхибирането или клетъчната смърт. It facilitates neuroreceptor trafficking. Улеснява предаването на сигнали по нервните рецептори. It facilitates the brain's ability to form new connections between neurons called synapses. Също така урежда формата на нови връзки между невроните, на синапси. And memory formation. Също така и образуването на паметта. Did you know insulin was doing all this in your brain? Знаехте ли, че инсулина прави всичко това в мозъка ви? Before I even go on, can you recognize if we interfere with insulin, we might have problems in our brain? И преди да продължа, можете ли да се досетите, че ако имаме проблем с инсулина, ще имаме проблеми в тялото си? Look at all the things that this is doing, and if we interfere with insulin's ability to work, we're going to have problems, aren't we? И ако се намесим в способността на инсулина да работи, наистина ще си имаме проблеми. So what are the similarities between diabetes, adult onset, and Alzheimer's disease? Така че по какво си приличат болестите диабет и болестта на Алцхаймер? Both have insulin resistance in the periphery of the diabetes and in the brain of Alzheimer's. И двете са свързвани с инсулиновата резистентност. Both have elevated inflammation and increased oxidation.
И при двата има повишено възпаление и оксидация. Remember we talked last night in our talk on depression, when we have increased inflammation, it releases a lot of the inflammatory cytokines. Do we remember talking about that last night? И миналата вечер, например, говорихме за възпалението и за депресията, когато се освобождават много садокини. And those inflammatory cytokines cause insulin resistance. И тези всъщност възпалителни вещества водят до устойчивост срещу инсулина. Insulin resistance, they both have, the diabetes and the Alzheimer's both have amyloid deposits in the brain of the Alzheimer's, in the pancreas of the diabetic. И при диабетика, и при човека болен от Алцхаймер има отлагания на амилоид, в единия случай в панкреаса, в другия случай в мозъка. They both have hyperphosphorylated tau with lots of phosphates on them. И в двата случая има тау протеин с много, който е много фосфорилиран. Извинявайте. And both have cognitive decline. И двата типа хора имат познавателен или когнитивен упадък. Type 2 diabetes increases your risk of Alzheimer's disease 60%. И диабета тип 2 всъщност увеличава риска от болест на Алцхаймер с 60%. Because the underlying cause of both, which is insulin resistance, is happening in diabetes. Защото всъщност причината, която стои в основата на двете, а именно инсулиновата устойчивост, води до това. As we age, we get more risk of insulin resistance. И когато устаряваме, все повече се повишава риска от инсулинова резистентност. So 50% of Americans between 45 and 64 have insulin resistance with normal blood sugar. 50% от американците, например, на възраст между 45 и 64 години са развили такава инсулинова резистентност, при положение, че имат нормална кръвна захар. And 76% of Americans over 65 have peripheral insulin resistance. А 76% от хората над 65 години имат също периферна инсулинова резистентност. And the triggers of insulin resistance are high fructose diets, high fat diet, chronic inflammation, diets high in fried foods, fast foods and junk foods. И факторите, които довеждат до такава инсулинова устойчивост, са всъщност високата диета с много фруктоза, диета с високо съдържание на мазнини или хроничното възпаление и стрес. So anything that increases inflammation, така че всичко, което повишава възпалението, increases our risk. Повишава и риска. Anything that lowers inflammation reduces our risk. Всичко, което понижава този риск, понижава възпалението, всъщност понижава и риска. So let's go through a potential pathway. Here's the potential pathway. We have inflammation. Така че нека минем по няколко потенциални пътища. This causes inflammation, which causes insulin resistance, което води до инсулинова резистентност in the brain, в мозъка. And amyloid is no longer being cleared out of the brain. И амилоида вече не се изчиства от мозъка. Amyloid then causes phosphorylation of tau. След това амилоида води до фосфорилирането на тау протеин. And tau are little pins in our scaffolding. А тау протеина всъщност са онези скоби на нашето скеле. So when they become phosphorylated, they disconnect and the microtubules disintegrate. Когато те се фосфорилират, всъщност протеина тръбичките се разпадат. And when that happens, the ions flow in and the cells begin to die. Всъщност тогава започва да се образуват иони и клетките умират. When the cell dies, it leaves behind trace chemicals, iron, copper and zinc. Когато клетката умре, остава след себе си различни микрохимикали, желязо, мед и цинк. And the brain releases more amyloid to scavenge up the trace chemicals. И мозъка произвежда повече амилоиди, за да може да изчистят тези остатъци. But you're insulin resistant and you can't clear the amyloid, so you phosphorylate more tau. Но след като имате инсулинова резистентност, не може да изчистите този амилоид и той фосфорилира повече тау протеин. So more neurons die and leave behind more trace chemicals, which release more amyloid, which cause more cell death, and we have a loop going. Така че колкото повече клетки умират, толкова повече амилоид се произвежда, който не може да бъде изчистен, поради което умират още повече клетки и ние сме в един омагьосан кръг. Отлично. Very good. So another potential pathway.
Така че друг потенциален вариант is having a significant head injury like a concussion. е Bad concussion, yeah. да имаме някаква лоша травма на главата, като сътресение, например. Where you have a large number of neurons die at one time. Където имаме огромно число неврони, които умират наведнъж. With a large increase in amyloid. С по-голямо завишаване на амилоида. And we have insulin resistance. И ние всъщност имаме инсулинова And we резистентност. can't clear the amyloid properly. И няма как да почистим амилоида. And we get tau phosphorylation and more cell death and the whole loop starts. И тогава имаме тау фосфорилирането и отново целият омагьосан кръг започва от начало. So 4 keys to preventing Alzheimer's dementia. И така ето 4 начина да предотвратим болестта на Алцхаймер. Physical conditioning, exercise. Физическата активност и упражненията. When you exercise, it causes insulin sensitivity, insulin receptor sensitivity. Докато се упражняваме и извършваме физическа активност, това всъщност води до инсулинова чувствителност, Which will improve your brain's ability to clear out the amyloid. което позволява на мозъка ви да изчиства амилоида. Activates all the proteins in the brain that causes the brain to make new neurons. Активира всички протеини в мозъка, които водят до производството на нови неврони. And reduces inflammation. И потиска и намалява възпалението. When you exercise regularly, your muscles produce something called interleukin 10. Interleukin 10. Когато се упражняваме, всъщност мускулите ни произвеждат нещо, което се нарича интерлуктан 10. And this is a very powerful anti-inflammatory cytokine. И това е всъщност много мощен противовъзпалителен цитокин, Which suppresses all the other inflammatory cytokines we talked about last night from stress. Който потиска всички възпалителни цитокини, за които говорихме снощи и са свързани с стреса. It also improves blood flow to the brain, regular exercise. Също така подобрява кръвния поток към мозъка. And improves telomere lengthening. Също така подобрява и дължината на теломерите. So physical exercise is critical to maintaining long-term health and reducing your Alzheimer's disease risk. Така че физическите упражнения са абсолютно ключови за това да поддържате здравето си дълго и да не се разболеете от Алцхаймер. And this can be just walking 30 minutes a day, 5 days a week. И това може да е просто 30-минутна разходка всеки ден за 5 дни в седмицата. A study of individuals over age 65 who began walking 30 minutes a day. Изследване върху хора age 65? Over 65, yeah. Хора на възраст над 65 години, които са предприемали разходка всеки ден. Those individuals had 2% growth in the memory circuits of their brain. Тези хора са имали всъщност повишаване с 2% на паметовите вериги в мозъка си. Which made their brains appear 2 years younger. Което е направило мозъците им да изглеждат с 2 години по-млади. Animals have larger hippocampi where new memories happen if they exercise. При животните, ако те извършват физически упражнения, има нарастване на хипокампа. Walking as little as 15 minutes a day lowers your risk of Alzheimer's dementia. И дори ходенето за 15 минути на ден намалява риска от Алцхаймер. People who exercise regularly have better cognitive abilities and actually have larger volume of their brains. И хората, които често извършват физическа дейност, всъщност имат завишени познавателни възможности и мозъци с по-голям обем. Mental stimulation. So we have physical exercise, mental exercise. Сега имаме и психични упражнения, умствени упражнения. And the mental exercise that shows benefit is something that requires new learning. И умствените упражнения, при които се забелязва развитие, са такива, които включват ученето на нещо ново. So crossword puzzles are of no benefit. Например, кръстословиците не носят никакво Because that's repetitive behaviors. Защото това е повтаряне на нещо, което знаем. But learning something you don't know already, that actually turns on genes that reduce your risk of dementia. Но всъщност заучаването на нещо ново активира гени, които намаляват риска от деменция. One of the things in America that contributes to the decline as we age, one of the things in America that contributes to decline as we age or getting worse as we age, aging faster. Едно от нещата в Америка, които допринася за влошаването по време на стареенето, is this idea that we retire at age 65. Е идеята, че се пенсионираме на 65 годишна възраст. I've worked my life, I've come to the end, I can quit, I can put my feet up, watch TV and don't have to think again. И ето аз съм работил цял живот, сега вече всичко е свършило, мога да си вдигна краката, да гледам телевизия и всичко да си е наред.
And this disengagement of mental exercise contributes to rapid decline. И това пълно занемаряване на упражняване на мозъка всъщност води до умственото изоставане, до спад. Third key is stress management. Excuse me, third key? Stress management. Third key. Третия начин е всъщност да овладеем, да контролираме стреса. Chronic stress, as we talked about last night, kicks up inflammation by kicking on our immune system. Хроничният стрес всъщност възбужда възпаление, което води до понижаване в нашата имунна система. A study of 5,000 individuals found that people with negative depressogenic thought patterns, lots of guilt, lots of worry, Проучване, което е включвало 5000 индивида, е установило, че тези от тях, които имат негативни, песимистични мисли и чувства за вина, за гняв, was associated with higher rates of dementia. е свързано с по-високо ниво на деменцията. Conscientiousness Съвестността, от друга страна, was protective against dementia. е била като защитно средство срещу деменцията. And last night we talked about this, I'll mention it again, the study about meditation and mental health. И сега ще напомня, последния път говорихме за това, връзката между разсъждаването, между медитацията и умственото здраве. Meditating 12 minutes a day on a God of love for 30 days Разсъждението, медитирането върху Бог на любовта за по 30 минути на ден increases growth in the love circuits of the brain, води до повишаване на онези вериги, които отговарят за любовта в мозъка, and calms the fear circuits of the brain, и успокоява и потиска онези, които са отговорни за страха. lower heart rates, lower blood pressure, and 30% improvement in memory. По-ниско кръвно налягане, по-нисък сърдечен пулс и подобрена памет. In people 65 years of age and older within 30 days. При хора над 65 годишна възраст и това в рамките на 30 дни. Meditating on any other God construct, angry, wrathful, punishing, distant, had no benefit. Разсъждаването, медитирането върху всяка друга концепция за Бог, било той гневен, наказващ, няма такива ползи. And people who volunteer to help others И хора, които всъщност доброволстват, за да помагат на други, also have lower risk of dementia than people who don't. също имат по-нисък риск от заболяване от деменция от онези хора, които не го правят. Sleep. Сънят. So I talked about sleep last night and gave some information about it, so I'm not going to repeat that information. I'm going to tell you something new tonight. И понеже снощи говорихме за съня и казахме някои неща, сега няма да ги повтаряме, а ще отбележим някои нови. Many people don't understand what normal sleep is. Много хора въобще не разбират какво е нормален сън. Many people in my practice that come to see me, много хора в моята практика идват да ме видят they think this is what normal sleep is. и те имат следната идея за нормален сън. You go to sleep at a certain time, you sleep 7 to 8 straight hours and you wake up 7 to 8 hours later. Лягате си в определен час, спите 7 до 8 часа и след тези часове се будите. No human being in the world sleeps that way. Няма човешко същество на цялата планета, което да спи по този начин. Here's what normal sleep is. Ето какво е нормалният сън. When you fall asleep, you enter a very light stage called stage 1. Когато заспите, влизате в много лека фаза на сън, която може да бъде обозначена като фаза 1. There's about 3 of you out there in that stage right now. И има около 3 от вас, които са тук, които са в тази фаза. This is the stage when you go, hey, you're sleeping. No, what even asleep yet? И когато това е състоянието, в което като ви питате, спиш ли, и вие се стряскате и казвате, не спя. Then you go into stage 2, which is followed by deep slow wave sleep. И след това отивате във втората фаза, в която вече има различни мозъчни вълни и преминава към дълбокия сън. Stage 3 is the deep slow wave sleep where your heart rate falls, your body temperature falls. That's stage 3. Фаза 3 е вече бавната фаза на дълбок сън, където пулса и сърдечния ви ритъм спадат. That's followed by rapid eye movement sleep where you do your dreaming. That's followed. Rapid eye movement sleep where you do your dreaming. След това се следва от така наречената REM фаза, в която очите се мърдат много бързо докато спите. And then you wake up. И след това се събуждате. Stage 1, 2, 3, rapid eye movement. И ето ги фаза 1, 2, 3, бързо мърдане на очите или REM фазата. Wake up. Събуждане. 1, 2, 3, rapid eye movement. Wake up. 1, 2, 3 същия цикъл, събуждане отново. All night long.
И така цяла нощ. From the time you enter stage 1 until the time you wake up at the end of a rapid eye movement is anywhere from И за периода, откакто започвате да заспивате от фаза 1 до момента, в който се събудите, след фазата на бързото мърдане на очите, 70 to 120 minutes. това е от 70 до 100 минути. So if you're waking up every little over an hour to 2 hours through the night, that's normal sleep. Така че ако се будите на всеки час или малко над час всяка вечер, това е абсолютно нормален сън. When we're young, that wake up is a few seconds. Когато сте млади, това събуждане е едва няколко секунди. Long enough for us to turn and shift in the bed. Достатъчно за нас да се обърнем и да си променим позицията в леглото. And then we fall right back into stage 1 and we have amnesia for the fact we woke up. И след това веднага отиваме отново в фаза 1, за което събуждане пък имаме като амнезия, че никога не се е случило. And so we think we slept all night. Така че си мислим, че сме спали всъщност цяла нощ. When we get older, Когато станем обаче по-стари and we wake up, и ние се събуждаме, bladder call, пикочния мехур вика and we now remember we woke up. и заради това можем да си спомним, че сме се събудили. And people begin to worry they're not sleeping well. И започваме да се притесняваме, че заради това не спим добре. And their worry about not sleeping well actually interferes with their ability to sleep. И всъщност това притеснение, че не спим достатъчно добре, пречи на възможността ни да спим. And so many people will go seek medication to medicate normal sleep. So many people that? Many people will seek medication to medicate normal sleep. Така че много хора, които търсят лекарства, за да регулират съня си. And most of the medications given for sleep cause memory problems. При тези хора много от лекарствата, които са давани свързани с проблема съня, водят до проблеми с паметта. So if you wake up multiple times in the night, but are able to get back to sleep in a reasonable amount of time, you don't need to medicate it. Така че ако вие се будите по няколко пъти на нощ, но успявате да заспите за някакво нормално, разумно време, няма нужда от лекуване с лекарства. You need 5 of those cycles a night. Имате нужда от 5 такива, от 1, 2, 3 до събуждането цикъла на нощ. And for an adult, that's about 7.5 to 8 hours of sleep a night. И цялата продължителност за възрастен е около 7,5 до 8 часа. Have you heard of the blue zones? Някой чувал ли е за сините зони? Yeah, Dan Butner traveled the world to find the 5 places in the world that have the highest concentration of people living to be over 100 years of age. How's the name? Who Butner? Dan Butner. Дан Бътнер всъщност бил човека, който обиколил целия свят, за да открие хората, които живеят най-дълго. The highest concentration of people living over 100, yeah? Местата или държавите, където хората доживяват до над 100 години. And these are the 5 zones in the world that he found with the highest concentrations of people living to be over 100 years of age. И тук виждате първите 5 места, първите 5 области в света, където той открил, че хората доживяват най-много до над 100 годишна възраст. Now, what's unique about Loma Linda, California? What's your? Unique. What's special? И така, какво е уникалното на ето това последното място, Лома Линда в Калифорния? You see, the first 4 are very homogeneous, same culture, same gene pool. Първите 4 са изключително хомогенни, те са свързани с еднаква култура, еднакво население. But Loma Linda is very heterogeneous, people from all different backgrounds and cultures. От друга страна пък Лома Линда е изцяло хетерогенна, състои се от хора, които идват от различни култури, от различни места. But Loma Linda has a high concentration of Seventh-day Adventists. Но всъщност в Лома Линда живеят много адвентисти от седмия ден. And this is from the Blue Zone website, not from the Seventh-day Adventist website. И от сайта на синята зона, а не от, например, сайта на адвентистите от седмия ден, е това изказване. Намирайте свое светилище във времето, за да се разтоварите. Спазването на съботата се изпълнява строго от петък до събота вечер, което дава на адвентистите седмично време да се съсредоточат върху семейството, приятелите, Бога и природата. So one of the problems that many of my patients have Така че много от проблемите, които моите пациенти имат, is they're so busy with life, е, че те са толкова заети с живота, they never take time to allow their minds to rest. и те никога нямат време да позволят на умовете си да починат. They're just go, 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 go all the time.
Те просто действат и така през цялото време. So taking time off one day in 7 to rest is like a vacation in time. Така че времето, когато може да почивате един от 7 дни, е нещо като да си вземете ваканция. And neurobiologically, it's very healthy for the body and brain. И от невробиологична гледна точка това е изключително здравословно за тялото и за мозъка. But to be fair in the understanding of why Adventists live so long, но за да сме честни и да видим защо всъщност християните адвентисти живеят толкова дълго, they have a high percentage of vegetarians, they don't smoke or use alcohol, много голям процент са вегетарианци, те не пушат, нито употребяват алкохол. they exercise more than most people and have less obesity. Те имат физически упражнения много повече от хората нормално и също така има по-малки нива на затлъстяване при тях. And then the final key is nutrition. И последния ключ е храненето. Two diets have been shown to correspond with better brain volume and better cognition. И две диети всъщност са доказани, че отговарят за по-добър мозъчен обем и за по-добро когнитивно състояние. The Mediterranean diet Това е средиземноморската диета or the plant-based diet. или изцяло растителната диета. The diet that it corresponds with worse brain volume and worse cognition. А онази диета, която доказано отговаря за най-лошия мозъчен обем и за най-лошото състояние умствено, Fast food, junk food, high sugar diet. е храненето с junk food, с буклучава храна, с бърза храна или с много захар. So now we're going to talk about some specific nutrients and foods that can help your brain. И сега ще говорим за някои специфични хранителни вещества, които могат да помогнат на вашия мозък. A study of looking at vitamin D and dementia. И сега ще видим какво е въздействието на витамин D върху деменцията. Over 1,600 individuals aged over 65 were followed for 5.5 years. Over 600, right? 1,600. Повече от 1600 хора на възраст над 65 години са били проследени за около 6 години. And their vitamin D levels were measured at the beginning. И техните нива на витамин D са били измерени в началото. 5.5 years later, 171 new total cases of dementia, 102 Alzheimer's type. 5 години и половина по-късно имало 171 случая на деменция. And they looked at the vitamin D relationship and what is the increased risk of developing dementia if you have a low vitamin D? И те видяли съотношението на витамин D тогава и в началото и установили каква е зависимостта между количеството витамин D и деменцията. So vitamin D less than 25? Така че количеството витамин D по-малко от 25 doubled the risk of all-cause dementia. Повишава 2 пъти риска от заболяване от деменция. And the risk of Alzheimer's dementia. И също така риска от деменция на Алцхаймер. If you had a level between 25 and 50, you had 1.5 times the risk of dementia. Ако имате ниво на витамин D между 25-50, тогава имате около 1 път и половина риск да заболеете от деменция. So recommended level, and this is something your doctor can check with a blood test. И препоръчителното ниво е нещо, което всъщност и вашия личен лекар може да провери, е между 75 и 100. I live in Tennessee, which is one of the southern states of the United States. Аз живея в Тенеси, което е един от южните щати в Съединените щати. And 70% of the people in Chattanooga have low vitamin D. И 70% от хората там страдат от нисък витамин D. Because most people work inside, stay inside and don't get enough sunshine. Защото повечето хора работят вътре на затворено място и нямат достатъчно слънчева светлина. So curcumin. И така куркумата. This is a spice that comes from turmeric. It's an Indian spice. И това е подправка, която всъщност идва от Индия. It binds the amyloid protein and keeps it soluble so it can be cleared out of the brain. И тя се свързва с амилоида като протеин и го прави разтворим, така че да може да се почисти от мозъка. It's anti-inflammatory, reduces inflammation. Също така намалява и е противовъзпалително. It binds iron and copper so it can help clear that out of the brain. Свързва заедно желязото и медта, така че да може да бъдат изнесени от мозъка. It also scavenges up free radicals, reducing oxidative stress. Също така почиства свободните радикали и помага за понижаване на окислителния стрес. It has no benefit for people who already have dementia.
но няма никаква полза за тези, които вече страдат от деменция. Because a person with dementia has already lost billions of neurons in their brain. Защото човек с деменция всъщност вече е изгубил милиарди от своите неврони. This benefit is in preventing the loss in the first place. Benefits are prevention. Да. Ползите са в превенцията, преди да сте се разболели. But curcumin is only absorbed into your body in conjunction with black pepper. Но интересното е, че куркумата може да се абсорбира от тялото ви само заедно с черен пипер. If you use this in your food without black pepper, you can enjoy the flavor, but it doesn't come into your body to give your brain benefits. И ако го използвате само като подправка за вкус във вашата храна, вие може да му се насладите, но позитивите за здравето идват само ако е използван заедно с черен пипер. Walnuts. И така, орехите. Adults who regularly eat walnuts have better cognitive performance than those who don't. Възрастните, които често употребяват орехи, имат по-добри познавателни умения от тези, които не консумират. Walnut extract prevents amyloid from becoming insoluble. И екстрактът от орех всъщност помага емалоида да става неразтворим. And it has been shown to dissolve amyloid plaques. И екстрактът от орех също разтваря и амилоидните плаки. So I recommend eating a handful of raw walnuts a day. Така че аз препоръчвам да ядете по шепа сурови орехи всеки ден. Green tea. Зеления чай. It's rich in antioxidants and flavonoids. Той е богат на антиоксиданти и на флавоноиди. And green tea has been shown to improve cognition and memory in all groups. И подобрява когнитивността и паметта в всички групи. In those with dementia, those with no dementia, and those with mild cognitive changes all showed benefit. И независимо дали хората са били болни от деменция, дали са нямали деменция или дали са имали някакви междинни леки състояния. It also helps clear amyloid out of the brain. Също така помага да се изчистват амилоидите от мозъка. And functional studies show that green tea improves neural signaling between the front of the brain and other brain regions. И също така функционални изследвания са показали, че зеления чай помага за предаването на сигнали между предната част и останалите дялове от мозъка. Improving working memory and problem-solving ability. Което подобрява нашата работна памет и способността ни да решаваме проблеми. Pomegranate juice. Сокът от нар. High concentration of antioxidant polyphenols. Той има висока концентрация на антиоксидантни полифеноли. There was a study where they took rodents that were bred to mimic Alzheimer's disease. Rodents, mouse, mice, rats. Имало изследване, в които са взели плъхове, при които се имитирала болестта на Алцхаймер. They were bred to deposit high amounts of amyloid into their brains. И мишките са били така модифицирани, че да отлагат огромни количества амилоид в мозъците си. Put them into two groups. И са ги разделили на две групи. Fed them same chow. Хранили са ги по един и същи начин. One group got the human equivalent of 8 ounces of pomegranate juice a day, the other did not. И едната група е имала еквивалента на 8 унции от сок от нар на ден, другата не е получавала това. They biopsied the brains at the beginning and the end of the study, measuring the amounts of amyloid in their brains. И извършили мозъчни биопсии на мозъците им в началото и в края на експеримента, за да измерят количеството амилоид в мозъка им. Not surprisingly, the group without the pomegranate juice had more amyloid in their brain at the end of the study. И резултата бил, че на края на проучването мишките, които не приемали сок от нар, имали завишени количества амилоид в сравнение с тези, които приемали. The group that had the pomegranate juice not only did not have more amyloid, а тези, които приемали сок от нар, не просто нямали толкова големи количества they амилоид, had 50% less amyloid than when they started. а имали 50% по-ниски количества амилоин, отколкото в самото начало на експеримент. So the pomegranate juice wasn't just preventing the buildup, it was helping to clear out the така че amyloid. сока от нар не е само помогнал да се ограничи натрупването, но спомогнал и за изчистването на амилоида. Vanderbilt research found those who drink juice 3 times a week were 76% less likely to develop Alzheimer's disease than those who drank 1 glass or less. Проучването на Вандербилт установило, че тези, които пият сок 3 или повече пъти на седмица, имали всъщност 76% по-нисък риск да развият деменция, отколкото тези, които пиели по една чаша или по-малко. And the positive benefits from pomegranate juice were even more pronounced in the group that had those high-risk
E4 genes. И тази полза за отпирането от сока от нар била изразена още по-ярко в хората, които имали онзи рисков ген ApoE4. And the benefits were from the polyphenols, И not from the ползата vitamins. били всъщност от полифенолите в сока, а не от витамините там. So I recommend drinking a glass of 100% pomegranate juice every day. Така че ето препоръчвам да пиете една чаша от 100% сок от нар всеки ден. Vitamin E and vitamin C are antioxidants. Витамините Е и С също са антиоксиданти. The multiple studies on vitamin E have been done, some shown benefit, some shown harm. И множество изследвания са направени с витамин Е, някои от които са показали определени ползи, други напротив, някои увреждащи. But when you break the studies down, the vitamin E studies from food show benefit, the ones from supplement show harm. Но ако анализирате по-подробно изследванията, ще видите, че онези изследвания върху витамин Е, които са изследвали витамина съдържащ се в храна, са били с позитивните резултати, а негативните са били при витамин Е, приеман във формата на таблетки на витамини. Vitamin E has 8 isomers in nature, 8 different forms of vitamin E in nature. Всъщност в природата се намират 8 различни изомери на витамин Е. Той съществува в 8 различни форми. Supplements generally give you 2 or 3 of those. И хранителните добавки обикновено ви дават 2 или 3 от него. And the body doesn't like that. И на тялото това не му харесва. So get vitamin E from food, things like almonds, sunflower seeds. И ако си набавяте витамин Е от храните, например като бадеми или от към слънчогледови семки. And vitamin E, fatty soluble, concentrates in the lipid membrane of the neurons. И всъщност витамин Е, като растворим витамин, се наслагва в липидните обвивки на клетката. Vitamin C is water soluble and concentrates inside the cell in the cytoplasm. Витамин С, който е водно разтворим, прониква в клетката и се концентрира в цитоплазмата. And they both work to scavenge up these oxidative damaging molecules. И двата витамина заедно работят за премахването на тези вредни оксидиращи молекули. So vitamin B12 and folic acid И така витамин B12 и фолиевата киселина, required for a whole host of functions in our body. които са необходими за множество функции в нашето тяло. There's a particular byproduct of metabolism that is produced called homocysteine. И има един определен продукт, който е страничен продукт, който се отделя при метаболизма на нашето тяло и той се нарича хомоцистин. Homocysteine is oxidizing or damaging to our body, so the body has two pathways to get rid of it. И хомоцистина всъщност е окисляващ и вреден за тялото ни, затова той има два начина, по които да го премахва. One pathway requires B12, the other pathway requires folic acid. И единия начин се извършва, изисква витамина B12, а другия изисква фолиева киселина. If we're deficient in both of these, then we can't clear homocysteine. И ако имаме дефицит на някой от тях, не можем изцяло да изчистим хомоцистина. And this increases our risk of cardiovascular disease, Alzheimer's disease, and vascular dementia. И това всъщност повишава риска от сърдечно-съдови заболявания, от болестта на Алцхаймер или от съдова деменция. Very simply avoided by making sure you have normal amounts of B12 and folic acid. И това много лесно се избягва, просто като следите и се уверите, че имате нормални нива на B12 и фолиева киселина. I spoke about the MTHFR gene defect last night. И снощи засегнахме темата за дефект в MTHFR гена. This gene metabolizes folic acid from food into the form that the brain needs. И това е онзи ген, който Metabolizes folic acid from food into the form the brain needs. Който променя фолиевата киселина и я преобръща в такава форма, в каквато мозъка я нуждае. 50 to 60% of people with depression have a defect in this gene where they cannot metabolize folic acid. И интересно е, че 50 до 60% от хората с депресия имат този ген и те не могат да извличат правилно фолиевата And киселина. that increases the risk of depression. И той така увеличава риска от депресия. Very simply treated by taking methylated folate supplement. И това всъщност се избягва много лесно, като взимате метилирани фолиеви добавки. And then hormone replacement therapy. И след това This is хормоналната estrogen. заместителна терапия. Yeah, estrogen for postmenopausal women. И това е приемането на естроген за жени след менопауза. Have you had conflicting data about that discussed here in
И имали ли сте разнопосочни различни данни относно този въпрос? Тук чували ли сте противоположни мнения? In America, you know, this is very widely discussed. И в Америка всъщност има много дискусии, много разговори относно Should a това. postmenopausal woman take estrogen or not take estrogen? Дали жени след менопаузата трябва да приемат или не естроген? It was recommended, and then the big study came out that showed all kinds of risks and problems. Първо беше препоръчително, но след това излезна проучване, което показваше повече вреди и вече не се препоръчваше. So then people stopped recommending it. И спряха въобще да го препоръчват. But when we looked a little closer, it really seems to bear in on the timing of when the replacement is started. Но всъщност, ако анализираме по-отблизо, ще видим, че проблема е във времето, в което се започва заместването на хормони. If estrogen is started within 5 years of menopause, then there's reduced heart disease and Alzheimer's disease. Ако приемането на естроген започне в рамките на 5 години, 5 years from menopause. Within 5 years of menopause. В рамките на 5 години от менопаузата, тогава наистина има понижен риск от сърдечни заболявания и намаляване на болестта на Алцхаймер. In the study that shows all kinds of problems from starting estrogen, in that study, в изследването, което показало множеството проблеми с приемането на естроген, they recruited a bunch of postmenopausal women that were in menopause for 5, 10, 15, 20 years. То включвало жени, които са вече в менопаузата от 5, 10 до 20 години. And then started them on estrogen, and that caused a lot of problems. И чак след 5 или 10 години започнали да им дават естроген, което предизвикало тези проблеми. But if started within 5 years, it showed benefit. Но ако се започне в рамките на първите 5 години, всъщност показва позитиви. A study of 8,000 women followed for 20 years found that the hormone replacement therapy decreased Alzheimer's disease risk 40 to 50%. И изследване върху 8000 жени показало, че всъщност приемането на естроген понижило риска от развиване на Алцхаймер с the percentage was 40 to 50%. с 40 до 50%. So prevention options for dementia. I'm going to just put all these up, just put all this up on this whole slide, just И bring така за everyone up. профилактика на деменцията сега просто ще изредим на слайдовете. And I'll let you look at those as we just go over them very briefly. Because we have 3 minutes to finish. И имаме 3 минути за да приключим. So, healthy diet. Здравословната диета. Move away from the fast food, junk food, high sugar foods. Откажете се от високо съдържание на захар, от храните боклуци и от бързата храна. Consider fasting 12 hours from your evening meal to your breakfast meal. Също така полезно може да е постенето за 12 часа от първото ви ядене сутринта до другото ядене сутринта. It slows the aging process and reduces your risk of dementia. Това също забавя процеса на стареене. Add walnuts, almonds in. Включете също така и орехи и бадеми. I didn't mention in the lecture the berries, but blueberries, blackberries, strawberries, raspberries, all berries good. Не споменах горските плодове в лекцията, но всички горски плодове като малините, капините, боровинките са много добри. They're high in polyphenols and antioxidants and really good. Те са богати на полифеноли и на антиоксиданти и са наистина добри. Omega-3 fatty acids from fish oil, oily fish like salmon, tuna. Омега-3 масни киселини от мазните риби като сьомгата, например. Yeah. Regular exercise, pomegranate juice, sleep stabilization, and there you go. Редовните упражнения, сока от нар, пълноценния сън. And we just scratched the surface, but hopefully I gave you a few things you can find helpful. И ние сега само засегнахме повърхността с няколко неща, но се надявам, че са били полезни. Thank you very much. Благодаря ви много. Здравейте! Отново от мен. Благодаря на нашия говорител и на неговия преводач. Благодаря ви и на вас също. Само ще ви кажа, че ще имаме около 25 минути почивка преди да започне следващата лекция. Ще се радвам, ако останете и за нея също. За тези от вас, които сега ще си тръгнат, бих искал да кажа, че ще може да се видим утре отново в 17:30. Лекцията ще бъде в Софийския университет, 272 аудитория. Също така, всеки, който иска, може да получи по една покана на излизане. Тя е за един семинар, който ние организираме след лекциите на Тимъти Дженингс. Той се нарича "Ти имаш право".
и също така и за една дискусия, обсъждане на неговата книга. Те са на различни дати, имаме различни покани, може да си вземете от нашите разпоредители на излизане. Благодаря ви отново и ще започнем след 25 минути.